Абе, как ще мине хеликоптер точно сега, докато записвам, бе? Знам, че се сцепвате да учите наизуст в училище, но рано или късно ще завършите. И ще откриете една жестока истина. Цялото зубране по математика или по история, преписването по физика изобщо не ви топлят. Трябва да си намерите работа и на света изобщо не му дреме по какво сте преписвали и какво знаете наизуст. Много бързо ще откриете, че за да си намерите готина и добре платена работа, която да ви носи и удовлетворение, трябва да знаете и да можете една сюрия неща, които изобщо не се учат в училище. Затова днес ви представям 10 умения, които са ви необходими, за да си намерите хубава работа. Да работите добре с информация означава да можете да търсите информация, да правите различни проучвания, да знаете как се прави интервю, да не умирате от страх, когато видите числа и да не бягате с писъци в гората, когато ви се наложи да работите с графики или някакви други такива сложни изображения. Да можете да работите с програми за таблици и за бази данни. Какъв е основен проблем в училище? Учите наизуст и после рецитирате. Това води до едно сигурно нещо – прогресивно затъпяване. За да сте успешни, трябва да имате собствено мнение и то добре аргументирано. Трябва да можете да задавате правилните въпроси, да сте критични към всяка информация, да разпознавате лошото мислене и да не се подавате на манипулация, за да не могат да ви преметнат. Не ми пука е една от най-вредните фрази в речника ви. Запомнете го добре. Едно от най-важните неща, които ви трябва, за да успявате в работата си, е да ви пука, независимо от вас какво се занимавате. Защото когато ви пука за нещо, когато горите за нещо, то се превръща в повече от работа. И вие правите всичко възможно, за да намерите решение на проблемите, за да се справите все по-добре, за да изглеждат нещата както трябва. Ентусиазма и самоинициативата са много важни и за съжаление много рядко срещани. Но няма страшно. Аз съм тук. Ще ви помогна да се справите. Да работите добре с други хора означава, че има някой друг освен майка ви, който ви харесва. Не сте егоист, изслушвате чуждото мнение, уважавате чуждото мнение. Създавате добри взаимоотношения с другите, можете да работите в екип и не се спаружвате от завист, когато някой друг обере лаврите. Повечето хора създават проблеми. Ти им дадеш задача, те почнат да ти обясняват защо не може да стане. Вие обаче не сте така, защото имате мен. Ще ви науча как да разпознавате проблемите, как да раждате идеи за решения и как да прилагате решенията на практика. Да пишете добре има две нива. Първо, грамотни сте. Демек, знаете, че пълния и краткият член са термини от граматиката, а не от биологията. Както и че има някакъв проблем в тая дума. Не, сериозно, ако не можете да пишете грамотно, няма как да пишете добре. Само тогава можете да отидете на второ ниво. Да напишете смислен мейл, доклад, анализ, автобиография, мотивационно писмо или каквото друго трябва да напишете. Можете ли да разговаряте свободно с непознат човек, а да отговаряте смело, когато ви питат какво мислите? И без значи... А знаете ли, че страха от публично говорене е толкова силен, колкото страха, когато срещнеш мечка в гората? Изобщо да говорите и да презентирате добре са едни от най-ключовите умения, които ще ви трябват и ще ви превърна в истински мини машини в това. Да управляваме себе си означава да познаваме себе си, да знаем кои са ни силните страни, слабите страни, какво можем и какво не можем. Означава да можем да управляваме емоциите си, така че те да не ни контролират, да управляваме времето си, да не закъсняваме, да можем да се мотивираме сами и да нямаме нужда да ни ръчка някой.
Знам, че е трудно. Знам, че е трудно. Аз не го казвам, защото е лесно. Те са способни, ще се справят. Ще се справят, не ги мисли. Ако си мислите, че ученето приключва с завършване на училище или на университета, в голяма грешка сте. Ако искате да сте наистина успешни, трябва да се приготвите да учите през целия си живот. И то с желание. Но не се притеснявайте. Как да учим ефективно една от големите ни теми тук в Мини Машини? Забравете идеята, че цял живот ще работите една и съща работа. Голяма част от първокласниците днес, когато завършват, ще имат професии, които още не съществуват. А дори да се задържите по-дълго на една работа, промяната е гарантирана. Променят се ситуации, клиенти, условия, изисквания. Лудница! И затова, когато попитах изпълнителния директор на една много голяма софтуерна компания, кои са 5 най-важни умения, които младите хора трябва да притежават днес, той ми каза: адаптивност, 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 адаптивност. Какво означава адаптивност? Адаптивност е на ръба между практиката и теорията. На децата им трябва да отидат в училище, да получат практически умения, как да решават реални проблеми в техния живот. Това бяха 10 супер, ултра, мега, хипер важни умения, които ви трябват, за да успеете да си намерите хубава работа, а бих казал и да живеете пълноценен живот. А сега, моля ви, задайте си въпроса: колко от тях учите в училище? Най-често отговорът е 0, някои хора казват 1, 2, до сега не съм виждал да слушат повече от 3. Само няма да се плашите. Щом гледате това видео, значи сте направили първата крачка към това да станете мини машини. Втората крачка е да се абонирате и да харесате Мини Машини във Facebook. Само така можете да сте сигурни, че няма да изпуснете нищо от уникалните, невероятни, невъобразими, полезни, смислени, забавни неща, които съм ви приготвил.